Това е Имперския театър, Бург театър, Хофбург театър, Имперския театър, който по времето на естествено на всички крале на Австро-Унгарската империя са гледали театъра Хир тук. Една впечатляваща помпозна сграда, носеща духа на и времето на тези векове. Началото на века. Хофбург театър, още така пише. А се знае като Имперския театър. Я, колко са снимки са събрали хората отпред.